Зад мен е Марица, река Марица. Все още водите ги пазим, ама не знам колко сме ги опазили. Във връзка с посещението на турския външен министър Хакан Фидан тази седмица, то не е миналата седмица. Точно така голям интерес предизвика обществен интерес, най-вече притеснение от това какво е поискал същия, защото по конклудентните действия, усмивката, телодвиженията на същия, говореха, че е изключително доволен от отправените искания към българската страна с предоговарянето на икономически неизгодния към настоящия момент договор, е така известен Боташ. Затова още утре сутринта ще отправя по закона за достъп до обществена информация искания до външния министър на България. Обществото трябва да знае. Задължение на властта, тъй като започнаха усуквания, задължение на властта да изкара всичко това, което е поставено на масата за преговорите от турска страна по отношение на енергийния сектор и по-конкретно и не само, собствеността на рафинерията в Бургас, която в момента е на Лукойл. Изграждането на газова станция на турски поток, защото те в момента нямат, имаме точно на границата. Така са преценили едно време руснаците, защото те стратегически мислят. В турска страна няма такава, за да не са зависими от турците. По отношение на пътната инфраструктура, какво означава да изграждат те автомагистрала Черно море и да я експлоатират, при какви параметри, при какви условия и съответно изграждането на нови ГКПП-та. Дали те не правят собствени коридори, транспортни коридори, защото те са страна, която произвежда, не са пасивна страна, не е унищожена като нашата икономика, особено от конкуренцията, която ни смачка, ни превърнаха в пазара в рамките на Европейския съюз. И ще създават ли те коридори собствени върху територията на България? По отношение на водния сектор, именно водите на Марица, Арда и Тунджа, какво искат като параметри, което трябва да им подсигуряваме, особено в горещините, летните сезони? Това всичко трябва да стане ясно на обществото, защото притесненията са основателни. 37 години всички, които се изредиха като политици и взимаха решения, бяха престъпни и то винаги с пълно основание може да ги квалифицираме по глава първа от наказателния кодекс престъпления против републиката. Но за съжаление, поради прогнилата политически така зависима съдебна система, до момента никой не е понесъл никаква отговорност. Най-вече наказателна отговорност, защото този наказателен кодекс е именно да се носи отговорност от извършителя, онзи, който е извършил престъпления, а тези престъпления по глава първа са с най-голяма обществена опасност. Защото ние сме свидетели колко договори, международни договори, участие в международни организации беха сключени с клаузи, които граничат с унищожение. И то е днес налично. Помниме влизането в Европейския съюз с унищожаването на двата реактора и така нататък. Това са изключително тежки престъпления, които във времето дадаха такива поражения, дори непоправими. Не знам след колко време ще изградим новите два реактора при тази продажна престъпна политическа сган. Но тук става въпрос за водите. Онзи ден от Възраждане поставиха в Народното събрание по отношение на интереса на Гърция за водите. Имаше пак усукване. Затова сега Хакан Фидан заяви: този път се стараем да включим пълно всеобхватно споразумение. Какво означава това? Че ни загробихте с този договор Боташ. Сега искате, те са изключително хитри. Турци, всяка една държава, където има държавници, има икономика, има институционалност, си следват и съответно си защитават интереса. Същия заяви, тази хитра лисица, заяви, че искат всеобхватно споразумение в областта на енергетиката. Вече са ни лапнали с този договор. Сега вече ще налапат през този договор, ще ни извиват ръцете, както споменах за рафинерията в Бургас, стратегическо предприятие, транспортните коридори, тъй като те, пак го споменах, че е експортно ориентирана, да подчертая, експортно ориентирана, не фалира в икономическо отношение с отрицателен търговски баланс, както е България. Почива всичко на вътрешно потребление, въртиме едни пари, изнасяме някакви кабелчета,
там за Европа, нали, с ниска добавена стойност, взимаме тук някакви жълти парички, които вече не може да ни стигат на работещи, имам предвид на нас, за онези драстично увеличени, най-вече заради еврото, натикването в еврозоната цени. Но те са експортно ориентирана държава и заливат целия европейски пазар с всякаква стока от плодовете, през каквото се сетите, техника и така нататък. И те искат собствени транспортни коридори на територията на България. Не казвам на държавата България, защото ако имахме държава, нямаше да има такова усукване. Вчера сутринта ли го гледах, да, точно така, вчера сутринта, министър на регионалното развитие и благоустройство Шишков, питаха го какво има предвид турската страна под изграждането на автомагистрала Черно море, а те ли ще я взимат и така нататък, и той започна да суква. Еми да, може и те да вземат, може и друга компания, трябва да седе на концесия, няма пари в държавата. Значи като няма пари в държавата, предишните изредили се последните правителства, нали, марионетни на Борисов и Пеевски, на мутрите, има пари, те са при тях. Нали? Затова народът ви даде възможност да упражните цялата власт през пълно мнозинство в Народното събрание и съответно собствено правителство, за да върнете тези корумпирано заграбени през престъпления пари, да ги върнете милиардите в държавата и съответно извършителите, те са не нали, Борисов и Пеевски, те са главатарите, но под тях всички онези, които са шефове и съответно изпълнители на обръчи от фирми, това всичко трябва да бъде в затвори. Тези милиарди да бъдат възстановени в ръцете на българския народ. Защото те гният в момента. В момента гният и съответно винаги служат, както назад съм наблюдавал, докато съм бил при предишните предавания на властта, служат за откупуване. Нали, старите се откупуват към новите и продължава. Кервана си върви, кучета си лаят. Шишков каза, да, вика, може и турски фирми, нали, да поемат изграждането и експлоатацията. Много е важно експлоатацията при какви условия и новите ГКПП-та. Много е важно новите ГКПП-та за какви коридори става въпрос. Нали, и тези коридори, когато им се даде възможност те да ги изградат и да ги експлоатират, имам виждане към турските фирми и съответно турско участие в тези фирми, те ще си поставят условията това да бъдат техни транспортни коридори. И ние, освен че нямаме, нали, енергетика, където са ни хванали за шията с този договор, няма да имаме и транспортни коридори, да имаме контрол върху тях. Водите, пак усукване. Значи, когато трябва да се защитава националния интерес, трябва твърдост, трябва прозрачност. Цялото общество не да усукваш. Точно, ясно, конкретно, с пълните параметри. По този начин преди 20 години ни взеха така наречените редкоземни ресурси. Злато, сребро, мед, благородни метали, метални ресурси и така нататък. Облицовъчни материали. Всичко това вече 20 години излиза и служи за развитието на чуждите икономики, за техния стандарт, техните високи заплати и съответно пенсии. Ние тук мизерстваме 30 години. Близо 70 милиарда е загубата, пряката щета на българската икономика от износа за жълти стотинки на тези национални подземни богатства. Така ни взеха и националния лев, валутата ни взеха. Нали? До кога нали, новата власт трябваше да дойде на основата на прозрачността, на справедливостта и защитата на националния интерес, т.е. с твърд гръбнак да заявяваш ясно и точно, не да се гънеш, не да правиш пиар. То не се излиза, това не става. Когато беше Радев в президентството, вървеха, нали, празнословията. Но тук вече реалните лостове ти ги дърпаш. И ако го няма черно на бяло, онова, което го заявяваш, но в последствие през лицемерната маска се оказва, че ти вършиш съвсем друго. Едно говориш, друго вършиш. Тогава си същата марионетка като предишните. Аз вчера затова споделих, нали, по закона за ДОЙ от Министерството на отбраната и то подписано от министъра Димитър Стоянов, че там заявява, че за периода американските военни самолети за периода до 31 май той отговаря, че са престоявали на базата на искане, нали, на департамента на САЩ за усилване източния фланг на НАТО. Какъв усилване? Предишните, онзи престъпник Росен Желязков, с подписването на това споразумение с САЩ ни направи съюзници на САЩ в агресията срещу Иран.
Може ли? Значи, когато си, и това го говорят хора, които военни, генерали, имайте малко чест, бе. Вярно, хората, като пуснете една димка и те кълват. Такъв е българския народ. Той никога не се задълбочава и няма анализаторското мислене, просто защото той не иска да полага усилия. Затова някой друг е решил да свърши там работа. Няма такова нещо. Затова отправям още сега послание към външната министърка. Затова съм и записала отдолу, че изключително значими са тези въпроси. Най-вече в контекста на този договор, където имам предвид договор работещ, където ние се превръщаме в така зависими, за да го преразглеждаме. Радев казва, те искат да го преразглеждат. Абе как че иска някой, който печели по 1 милион на ден, печели по 1 милион на ден чисто и той ще се чувства в така неизгодно положение от тези клаузи, утежняващи клаузи, ще иска да го преразглежда. Интересът е на българската страна, защото ние сме засегнатата страна, най-вече в икономическо отношение, но то влече след себе си и други, както в случая тази среща, където дошъл е този външния министър на Турция, да поиска, както той се изразява изключително дипломатически, но под този дипломатически лицемерен тон и усмивчица се крият зависимости. Искаме този път, това са думите, цитирам на турския външен министър, искаме този път да подпишем всеобхватно споразумение и започва да изрежда възлови стратегически сектори като енергийния. Споменах какво има преди, включително Лукойл, газовата станция на Турски поток, която към настоящия момент в турска територия няма, тя е точно на границата на България и Турция, и после се връща тръбата към Турция. България, това се казва Балкански поток. Веднага поставя въпроса за пътните коридори. Те искат нови ГКПП-та, магистрала, те да ги изградат и те да ги експлоатират. И никой не казва при какви условия. Това е на територията на България. Искат и водите, защото се знае, че водите трябват за всичко. Може би след време, с оглед климатичните промени, водата ще стане по-скъпа и от енергийните, от така нареченото черно злато, петрол. Затова е много важно. Вижте, това ни е богатство, това ни е природно богатство. И имаме го, но ние по същия начин имаме и златото, и среброто, и метан, но всяка година изнасяме 12 тона злато, 12 тона чисто злато изнасяме. За жълти стотинки там за няколко милиона и ще споделя отговор от Министерство на финансите на Гълъб Донев. Трите искания по първия приоритет, че не може да се увеличават към настоящия момент концесионни такси, били вече увеличени с 0,5 пункта. Не може България да блокира, ограничи износа на тези ресурси, защото те са изчерпаеми. Знаете всичко отдолу, където е тези редкоземни елементи, те са изчерпаеми. Има за още 30 години. 30 години е добивано, има за още 30 години. После какво правиме в тези изкупи? Някой ще натрупам до момента 70 милиарда, ще натрупа още 70 милиарда, ще има развити чужди икономики, които ще минат трансформация вече към следващите етапи на производство, други ще ползват суровини, елементи и така нататък. А ние какво правиме? Целият Европейски съюз ограничава, но България не може да ограничи, защото още не били направени съответните подробни изчисления. И аз онова, което съм заявил като данни, не са били проверени. Аз не съм ги взел от небето, аз съм ги взел от данните ГФО-тата на съответните добивни компании, които ги подават годишен финансов отчет в така наречения търговски регистър, именно предназначен да служи за достояние на трети лица, т.е. на обществото, на контрагенти и така нататък. Но това ще го изясним в следващите седмици, когато започне националната гражданска инициатива, тъй като референдум по финансови въпроси не може, за приоритетните области, или т.е. да вкараме от касите на олигарсите 7 милиарда в касата на народа. Още малко имаме, изчисляваме необлагаемия минимум и съответно увеличението на пенсията. Този път цената на това плюскане на крадливите преди правителства, на този инфлационен натиск няма да плати редовия българин. Няма да плати редовия българин. Ще я платят олигарсите, чуждите корпорации и крадливите корумпирани политици. Няма. Всичко това, което съм заложил, ще се изпълни. Затова националната гражданска инициатива ще бъде адресирана до Министерски съвет, т.е. до Румен Радев, той е министър-председател. И ако трябва цялата страна ще обиколя, за
хората да си сложат подпис, да кажат, че този път искат, това е първата така стъпка, която ще направим, да спреме чрез бюджета онези 7 милиарда евро, подчертаваме евро, които всяка година потъват в джобовете на олигарси и се връщат и чужди компании и се връщат в джобовете на корумпираните политици, които ние легитимираме. Така, и се връщам пак на националния интерес. Не може да се лъже от екрана, да лъжеш народа, който иска някакво достоинство като български граждани, че онези, които си ги излъчили в министерство, в Народно събрание, съответно онези, които ги изпращаме като дипломати и така нататък, да представляват България с достоинство, т.е. да защитават националния интерес. Не можеш да се гънеш. Казал съм, даже в момента, скоро ще го спомена какво вече се говори в посолствата за новата власт. Какви кантонерки са. Не може да си военен, да имаш чин и да лъжеш целия народ. Едно да говориш, за да галиш ушите на народа, защото народа е повърхностно мисли. А друго да вършиш. Рано или късно всичко излиза наяве. И тогава трябва да се носи отговорност. Бокуците, които се изредиха преди това, Борисов, Пеевски, Тройна коалиция, Царя, Мария, Костов, продаваха национален интерес, защото то е предопределящо. Ти си в глобалната система една и където ако нямаш заявка, съответно позициониране като политическо, то следва от него икономическо позициониране за експортно ориентиране, стоки и така нататък. Това си иска пазари. А пазарите се осигуряват, когато, освен конкурентоспособност с икономическа обосновка, ти трябва и дипломатическа стъпка. Дипломатическата стъпка се прави не от хора без лица, както казват от посолствата. No man, no face. А от хора, които ясно заявяват, дори да си противник, казват, този има позиция, този стои тук на сцената и с него може да се работи. Това искам да го запомни всеки един от продажниците, които са в момента там, са ги купили в Народното събрание и преди. Не е народно, мафиотско събрание. Тръгнало да ми говори за национален интерес. Те са ти купили малка фирмичка там на местно ниво, на някой смисъл Селяндур те купила за 5000 лева при да стигнеш до парламента. Бе. Нали ви знаем всичките букуци? Та затова чакам утре, като го заведа в деловодството на Министерство на външните работи, външната министърка да отговори, съгласно закона за достъп до обществена информация, изключително важно е, все пак това е Турция, държава, която е като велика сила с надрегионално влияние. И ние винаги от опит знаеме, когато България отстоявала, направо ме гнус да кажа отстоява, защото никога не отстоява националния интерес, винаги сме били ощетената страна в тези международни договори, участието в международни организации, споразумения, коалиции, каквото сетите. Винаги до момента сме били ощетената цена, която плаща не друг, плаща редовия българин. Политиците ги знаеме по Дубай, по други такива островчета, да купили са си яхти, самолетчета, къщи в столиците на Европа, Париж и така нататък. Монако, където се сетите. Но редовия българин, той плаща жестоката цена през състоянието на икономиката, оттам доходите, оттам стандарта, качеството на храните, качеството на инфраструктурата и каквото се сетите. Това е самата истина. Значи, ако няма защита на националния интерес, не знам какъвто и да си, и военен да си, и генерал да си, падаш в очите. Просто трябва да се срамувате всички политици. Всички трябва да се срамувате.